Ден 13 от 39 до сватбата. Обувки, трета част. Ще имам 4 визи, това е третия чифт. Струват само 67 лева, хора. От гръцки сайти, ако ви интересува, ще ви сложа линк в коментарите. Та, тези бяха... Сега ще видим кой номер. Най-вероятно ще са за моминското парти, понеже искам да се снимам много и да съм много високи обувки. Това са доста високички, мисля, че бяха 13 см. Мен те са на... Познайте коя марка. На това са менте. На това бех, на това. На Прада. Забележете детайлите. Надявам се да се е фокусирало. Много са красиви. 67 лева. 60. Боже, варненското в мен. Уникални са. Наистина са невероятни и изключително ефтини.